Това, което знам за тяхния проект е, че първо, че са големи ентусиасти, за което съм изключително много така очарован и вдъхновен. Това, което знам е, че използват и първоначално тръгнаха с пускането на метеорологични балони за извършване на измерване в атмосферата. Както за тяхните изследвания, така и изследвания и данни, които получават и за метеорологията, които са важни. След това разбрах, че са започнали да поставят автоматизирани метеорологични станции на отделни места и точки в цялата страна, заедно с уеб-камери. За типа на въздухоплавателни средства, които осигурявам, това е нещо много важно за нас, понеже не е нужно да има летище, на което да кацне съответното въздухоплавателно средство, ами на всякакъв терен може да отиде. И когато ми зададат и ми кажат, ето това са координатите, дай ми информация за това място и прогноза, аз използвам именно такива автоматизирани метеорологични станции, уеб-камери, за да мога да получа информация и да дам прогноза за съответния екипаж. Така че мисията да бъде безопасна и съответно и успешна. Слабост е, че няма толкова много още точки с автоматизирани метеорологични станции, от които да мога да видя каква е температурата, каква е влагата, какво е налягането. Защото това са важни неща, посоката и скоростта съответно на вятъра, това са важни неща за авиацията, за да мога да дам информация съответно на екипажа и съответно да изготвя и някаква краткосрочна прогноза. Преди няколко години трябваше да осигуряваме, да осигуря една спасителна акция в Стара планина. И имаше уеб-камера в близост. Само уеб-камера, нямаше автоматизирана метеорологична станция и екипажа идва и ме пита, мога ли да извърша тази мисия или не. Защото от моя отговор зависеше дали те ще излетят или не. Времето беше облачно, няма да влизам в подробности, но беше облачно и на кантар беше дали да ще стане, ще се извърши мисията или няма да стане. И аз, поглеждайки уеб-камерата, веднага си направих сметка и прецених каква е долната граница на облаците, доколко е безопасно и давайки им тази информация, макар че те бяха излетяха, отидаха, върнаха се и казаха, че това, което съм им дал като информация и краткосрочна прогноза, е било много точно и много вярно. Така че в тази ситуация уеб-камерата много ми помогна. Нямаше да знам, да мога да видя. Значи, това са нашите очи за място, където отиват. Аз няма по друг начин как да видя какво е положението там, каква е ситуацията, оттам да се направя извод и да дам някакво заключение. Това е много голям плюс, защото имаме свободен достъп. По всяко време мога да вляза, да видя, има си база данни, които са в изтекло време, които мога да видя как е протекло времето, какво аз мога да очаквам от тук нататък в този район. Така че това е много добро. И от моята гледна точка, като метеоролог, това е много важно за мене. Защото, аз казах и в началото, тя ми дава, значи този проект ми дава възможност да бъда на място, което не съм и да знам какво е времето там, за да мога да дам обективна прогноза и за мястото, където ще отиде и ще бъде извършена мисията. Което е много важно за мене като метеоролог и като специалист. Съответно, извършваш определен вид дейност, подпомагаща авиацията. Това е нещо много важно. Сега, за другите области не мога да говоря, но специално за метеорологията това е нещо много важно.